Финдли от Робърт Бърнс. Кой хлопа в този късен час? Аз хлопам, каза Финдли. Върви си. Всички спят у нас. Не всички, каза Финдли. Не зная как си се решил. Реших се, каза Финдли. Ти май си нещо наумил? Май нещо, каза Финдли. При тебе, ако дойда вън, еладе, каза Финдли. Нощта ще минеме без сън. Ще минем, каза Финдли. При мен да дойдеш, току виж. Да дойда, каза Финдли. До утре ти ще престоиш. До утре, каза Финдли. Веднъж да минеш моя праг. Да мина, каза Финдли. И утре знам, ще тропаш пак. Ще тропам, каза Финдли. Ще ти отворя, ала чуй. Отваряй, каза Финдли. Ни дума никому за той. Ни дума, каза Финдли.